Аз ли? Я да кажете къде сме? Горд ли си? Горд съм, че съм горд. Гордез Горд пише. съм, че съм горд. Какво направихте току-що край пътя? Което също означава дебел, което е много такова, защото съм горд в горд, че съм горд. Точно, да. Гледайте само какво нещо има из Прованс. Ете, това е. Там и сцена е за В Гордово. Гледай никъде слязли долу да гледаш. Долу вижте ириси, като е етажи има Може с да ириси. слезеш и долу пеша. много път това. Аз викам да хвана Да. Ти ми кажи. здраво.